Красиво е, нали? Достатъчно е да вдигнеш дрон над заливчето Ченгенез Келе, южно от Бургас, за да се настроиш на романтична вълна. Идват ти на ум сравнение от типа на море гладко като стъкло. А знаете ли, че понякога истинското стъкло може да е по-ценно и от диамант? Изминалото време и информацията за миналото, която пази, го превръща в истинско съкровище. След няколко маха с плавниците на откривателя, гмурнал се да го извади изпод морските вълни. Никой не казва, че е лесно да си едновременно водолаз и археолог. Но за професор доктор Иван Христов от Националния исторически музей това е не само работа, а и отдавнашна страст. Ето какво разказва той за стъкленото съкровище от Ченгенез Келе и за своето участие в експедицията там през юни 2024 година. Проучихме 5 зони, като една от тях е изключително интересна, разположена е в най-югоизточната част на залива, т.е. най-тихото място. На това място, или по-скоро на сушата, в хинтерланда на залива, върху западноевропейски карти и такива на българската армия от целия 19-ти, началото на 20 век, е отбелязано самото село Ченгенез Келе. На това място е имало пристанищна инфраструктура, складове, дори кафенета, които са посрещали хората, които са плавали и доставяли различни стоки за това селище. От тази част на залива се е товарило дървен материал, дървени въглища, но тези сведения всъщност засягат късното средновековие и възраждането. Изхождайки от максимата, че нищо ново под слънцето, екипа ни искаше да потвърди една хипотеза, че на това място в залива всъщност са се случвали и други неща, свързани с корабоплаване, далеч преди късното средновековие. И в най-плитката част, там където фиката, както рибарите наричат морската трева, открихме огромно количество фрагменти от амфори от късната античност, ще рече 5-6 век, и такива, които са свързани с средните векове 11, 12, 13 век. Оказва се, че като място за приставане то е използвано продължително време. Тази зона, наречена 4 в нашия план за работа през юни, е особено перспективна за разкопки. Защо? Защото насипите от пясък в залива Ченгенез Келе са огромни и ако ние използваме метода на подводната археология от гледна точка на правене на разкопки с инжектори, очаквам да се намерят изключително много цели амфори. През 2020 година и 2021, следващата година, с колегата Найден Прахов от Центъра за подводна археология успяхме да съберем едно немалко количество от фрагментирани цели съдове, които са в момента в Регионалния исторически музей Бургас. Такива се съхраняват и в Националния исторически музей и всъщност те са дошли от края на 20 век, благодарение на Божидар Димитров, който издирва откривателите на тези стъклени съдове, които даряват в музея, но не малко количество. До тази година известните бройки официално открити стъклени предмети от залива Ченгенез Келе са 360. Добавяме още 102 предмета, намерени в края на месец юни от нашата експедиция. Бройката става внушителна, но тя е една много малка част от това, което е откривано през годините. Хипотезата е, че в този плитък участък на залива с скално дъно се е разбил кораб. Фрагментите от железни котвени вериги, открити тази година, подкрепят хипотезата на професор Христов, че най-вероятно въпросният плавателен съд е претърпял корабокрушение близо до мястото, осеяно с стъклени съдове. Кораб, който е превозвал няколко стотин, бих казал, може би и повече от 1000 стъклени предмета. Ние се радваме, че немалка част от тях сме спасили, реставрирали, имаме и цели предмети.
Но голямата загадка остава от кое време са. Продължаваме като работна хипотеза да считаме, че това са предмети от 16-17 век, може би от района на Венеция, от Мурано, но нямаме тези категорични доказателства. Всъщност с колегите, които подготвяхме първичната публикация за това стъклено съкровище, с колегата Прахов, установихме контакти с множество музеи в Гърция, Турция, цялото Средиземноморие. Единствените попадения, които имаме, благодарение на колеги от Турция, е за идентични находки от проучвания, разкопки в Истанбул. И което е до някъде очудващо, подобни стъклени предмети, но казвам подобни, са намирани при разкопките в София в средата на миналия век в пластове с контекст 16, 17, 18 век. Така или иначе, загадката от кое точно време са стъклените съдове си остава категорично в нито един друг черноморски музей, нямам преди само България, а и съседните страни, няма подобни съдове. Става въпрос за поне 12 вида стъклени съдове, които имат невероятна украса. Тоест, ние виждаме дори опити за умишлено отцветяване в сърцевината на стъклените поклопаци с червен цвят, т.е. търсене и някакъв специфичен ефект, който се получава при самата термична обработка на стъклото. Безспорно луксозни съдове, те по някакъв начин са стигнали до залива Ченгенез Келе с кораб при едно регламентирано пътуване в османската епоха, съзнанието на османските власти, и тази продукция е била предназначена за някой богат потребител. 2020 година Найден Прахов откри част от дървената скеля, но най-късната, т.е. дървена конструкция, по която се е достигало до по-малките плавателни съдове, разтоварващи стоки от по-големите, които влизат в залива. Ние открихме също части от такава дървена конструкция и тази година, и определено това е една търговска зона. Всъщност Ченгенез Келе е залив, пристанище, достатъчно известно в писмените извори, достатъчно популярно преди да се развие съвременното бургаско пристанище, което и Иречек пише, и негови съвременници, че не е толкова защитено от ветровете, не е толкова благоприятно за товарно-разтоварни работи, и с напредването на съвременна техника, дрегиране и така нататък, Бургас придобива едно хубаво пристанище едва в края на 19-ти, началото на 20 век. До този момент Ченгенез Келе като че ли конкурира останалите заливи в нашето южно българско Черноморие, и това недосмислено се така подразбира от запазените сведения на една дозина западноевропейски дипломати и шпиони, които обикалят по нашите земи. Сред най-ранните споменавания на малкото, но важно за мореплавателите заливче е сведението на френският картограф Жак Белен от 1738 година. Има едно място, наречено Ченгенез Келе. Това е кей, пристанище, защото такова е значението на думата скеля, т.е. място за приставане на кораби, морско място за търговия. 286 години по-късно екипът на професор Иван Христов вече го е разделил на 4 зони за детайлно проучване, включително онези 20 декара от дъното с разсипаният стъклен товар. Нека сега да видим какво се случва с съдовете в лабораторията на НИМ. Пристигането на тези стъклени предмети беше един от случаите, когато работата ни достави истинско удоволствие и наслада. Те са, както знаете, били са намерени на морското дъно. Били са трудни за забелязване, защото са били покрити с налепи от морски микроорганизми и имаха доста причудлива форма. Оказа се, че почистването
стана относително лесно. Механично почистване, много внимателно отделяне на кората с наслоявания с скалпел. И преди това бяха обезсолени в дестилирана вода, за да се махнат осоляването от морската вода и започнаха да се разкриват много красиви детайли. Прекрасно изработени, майсторска работа и много добре запазени. Тяхната повърхност е леко матирана поради досега с морския пясък и неговото движение в водата. В вътрешните части са почти блестящи, така както са били направени. При някои от предметите се наложи много леко допълване на някои детайли, които или липсват, или някъде на щърбено място, което ние направихме една много деликатна възстановка с епоксидна смола, до толкова, доколкото да се покаже цялостния вид, първоначален вид на предмета и да стоят стабилно. Нашата намеса беше много малка. Ето, това е детайл от капачи на някакъв съд. Горната част, която има полихромна окраса с цветно стъкло в вътрешността, много деликатно, много нежно дава нюанс и отцветява целият предмет. Тук липсва периферията на капачето, но формата е достатъчна, за да подскаже как е било. Когато се вгледаме, започваме да се замисляме за начина, по който са били изработени, за техниката, и в средата на тялото се вижда отпечатък. Тогава, когато стъклото е било меко, то е отпечатано като една вафличка. И след това, докато още е било меко, е придадено това винтообразно движение. И най-чудното е, че то е безкрайно удобно за хващане, точно по ръката, така че човек, когато го хване, да не бъде изпуснато. На този фон фрагментите от глинени амфори, питоси и кани, намерени пак това лято в акваторията на Нос Галата, не впечатляват с изящество. Но те са много важни, защото са единственият датиращ материал за локализираното там геобразно каменно съоръжение. Около 35% от находките са късноантични, а най-ранна от всички съдове е тази част от лесбоска червеноглинена амфора. Нос Галата е известен в археологията с една крепост, която е упомената в средновековните извори от 12-13 до началото на 15 век. Крепостта не е проучвана, защото горе има фарови съоръжения, военни обекти, такава е съдбата, но така или иначе налице е крепост с продължителен период на използване и налице е малък залив. В този залив са правени проучвания от Горанка Тончева, Иван Казаков, редици изследователи са изказвали хипотези относно неговото функциониране, датировка и така нататък. Но колеги от Института по кинология към БАН преди няколко години по един западноевропейски проект успяха да направят едно обследване на залива с недеструктивни геофизични уреди, апаратура и така нататък. Откриха едно много интересно съоръжение във формата на буквата Г, разположено непосредствено до сегашния ресторант Романтика и съвременния кей на Галата. Варненци много добре познават това място. То е любимо за посещение, за рибари и така нататък, за туризъм. Казвам, че още 1964 година Горанка Тончева говори за някакъв пристан, за някакъв дълъг вълнолом в района на акваторията на Нос Галата, но това така ли не се и потвърждава при по-късните проучвания. Възможно е, както пише и колегата Теодор Роков от Варненския музей, в тази част на по-големия Варненски залив да е имало някакви съоръжения, които като че ли по-скоро са естествени,
някакви рифове, които са продължение на сегашният масив на носа, а не съоръжение или пристанищна инфраструктура дело на човешка ръка. Признавам се, че рискувах с поемането на научното ръководство на тази експедиция, защото темата за кейове, вълноломи и така нататък е много деликатна в българската подводна археология. Оказва се, че подобни структури са трудно разпознаваеми, трудно идентифицирани като такива. Но благодарение на заснемането с дрон и вече същинска водолазна работа, наистина установихме едно съоръжение, което няма нищо общо с посоката на естествените рифове в залива. Това съоръжение е дълго 50 метра и в посока североизток и югозапад и прави една чупка с дължина 20 метра. Изградено е с правилно подредени огромни каменни блокове. Всъщност този маниер на изграждане на кейови съоръжения е познат в цялото Средиземноморие. Примерите са много, няма да се спускам в момента в паралели, но подобно съоръжение ще споделя от моя опит. 2013 година открихме в подножието на късноантичната крепост Акра, в близост до град Черноморец. Почти със същите параметри, същите габарити. Трябва да кажа, че съвременните кейови, които са в подножието на нос-галата, са с същата посока и размери. Във водата много добре се личат подредбата на блоковете в права линия и разсипа, който се е получил следствие на хилядолетната деструкция на морската вода, която е отнесла по-малките камъни, но е запазила тези основни блокови, които са били разположени и в момента маркират една много точна линия на този кей. Сега, въпросът е от кое време. Нали? То винаги, когато нещо се открие водата, как го датираме. За разлика от сушата, където имаме по-изяснена стратиграфия на подобни обекти, имаме пластове, имаме датиращ материал, имаме древни монетки и така нататък. Тук датирането на подобни структури, които са до голяма степен и деформирани следствие на природата, датирането е много трудно. Но в най-издадената част на това съоръжение и непосредствено подхода, когато се влиза вече в заграденото пространство от кея, на площ от 360 квадратни метра локализирахме едно петно, наситено с керамичен материал. Няма строителна керамика, т.е. връзката с сушата отпада, защото някой ще каже, да, всичко се е изсипало от нос-галата, където има силна ерозия. Не е така. Материалите, които намираме, са на 70-80 метра в морето, на плитко, но те са свързани изцяло с инвентара на кораби и по-малки плавателни средства. Тоест, там това е било място, където са се разтоварвали кораби от късната античност, с едно прекъсване след 7 век и след това от 10 век до началото на 15 век, като бих казал, че един 12-13 век е много силен и това се датира благодарение на почти целите и, за съжаление, в по-голямата си част фрагментирани амфори, които заедно с колегата доктор Мария Манолова-Войкова, доцент в Регионалния исторически музей във Варна, успяхме да обработим. Но имаме и по-ранна история. И това не бива да ни очудва. Имаме открита червенолакова лесбоска амфора от архаичния период, ще рече един, може би края на 6 век преди Христа. Имаме малко материали и от римската епоха, но интерес предизвикват каменните котви. Каменни котви с един отвор, които се датират в едни широки хронологически граници, но това е поне в рамките на едно първо хилядолетие преди Христа. Някои колеги смятат, че каменните котви, тези по-примитивните, по-масивните с един отвор, се използват и в края на второто хилядолетие преди Христа. Всъщност те са най-ранните паметници за корабоплаване във Варненския залив. 2 каменни котви открихме, не сме ги извадили поради така доста, как да кажа, трудоемката операция и скъпоструваща, а и в момента в Националния музей има достатъчно интересни образци, които посетителите на
най-големия български музей, могат да разгледат в откритата експозиция в двора на музея, показваща паметници на хилядолетното корабоплаване в Черно море. При едно от последните гмуркания, проучвателите се натъкват на интересен и на пръв поглед трудно определим артефакт. За какво ли е бил използван този каменен блок с жлебове, открит на 9 метра дълбочина? Оказа се основа на късноантична винарска винтова преса. Едва втората открита в наши води. Очевидно е, че работата под вълните изисква не само романтична нагласа, а преди всичко добра подготовка и специално оборудване. В археологическите проучвания на галата под ръководството на професор Христов тази година са се включили водолази от Ним и от център Баракуда във Варна. Никой не се съмнява в качеството на свършеното, но вече се мисли за друга перспектива, защото подводните богатства на България изискват по-големи мащаби. В Националния исторически музей има водолазна група, чието развитие е поставено още от времето на Божидар Димитров. След известно прекъсване 2011 година така имах късмета, щастието да възобновя подводните проучвания на Ним. 2011 в Созопolския залив започнахме със собствено оборудване, разчитайки само на финансиране на същинската водолазна работа от музея. С течение на времето групата в Ним така започна да закупува и специализирана екипировка, техника. Ето вече имаме регистриран в Министерството на културата метал детектор. Предстои закупуването на подводен скутер. Обмислиме идеята да се закупи отделен компресор за пълнене на бутилки, защото до голяма степен ние сме зависими от водолазните клубове. Истината е, че Център за подводна археология в Созопол, колегите ни помагат много, но и те имат доста активна дейност и не винаги могат да услужат с специализирана техника. Заниманията под вода са скъпи. Това е скъп спорт. Значи ние трябва да продължим да надграждаме това, което имаме като материално осигуряване. Мечтата ни е да закупим и отделна лодка. Защото в България има, пак споменавам, Център за подводна археология. Там работят около 8 квалифицирани водолази. Твърде малко за цялата акватория на България, която е изпълнена с невероятна морска история, богата история, много потънали кораби, много крайбрежни находки. И ние сме една малка скромна групичка, която прави подводна археология в България. Всъщност, както казва Найден Прахов, борим се на пръстите на двете ръце. За страна с богата морска история и култура, това са малко хора, малко е финансирането дори целево от държавата, но така или иначе нашата мисия е да документира и да извършва мониторинг на вече известни пристанищни зони, места с концентрация на находки под вода, за да може след документирането на тези старини ние да извършваме една превенция и да разчитаме на органите на Министерството на вътрешните работи, на гранична полиция, местата да бъдат опазвани, защото имаме много случаи, много информация за това, че в Черно море се гмуркат и недобросъвестни водолази. Факт е, то както и на сушата, разбира се. Не можем да ги изпреварим, но трябва да знаем, да отбележим местата, които са с потенциал за бъдещето подводно проучване и правене изобщо на наука. Така че всяко влизане във водата, всяко заснемане, всяко картиране е в полза на науката и опазване на богатото ни културно наследство. Какви ли още съкровища лежат по морското дъно край галата, а и в цялата българска акватория? Да се надяваме, че един ден държавата ще изгради цялостна стратегия за тяхното проучване и опазване. И когато стане дума за Черноморието, асоциациите няма да препращат само към цените на плажните чадъри и естеството на рибните пасажи. Впрочем, последното не убягва на специалистите по подводна археология. Тази година в района на галата имаше страшно много морски врани. Имаше минокопи, това са така сравнително големи бели риби, които явно достигат до нашите брегове следствие на това
прогресивно затопляне на морската вода, както виждаме, това е вече една доста тежка тенденция. Много видови скатове, които плуват покрай нас, ни разсейват в същинската работа, защото всяко едно живо същество в водата природата го е дарила с някаква специфична красота, с специфична форма на тялото и ние сме толкова любопитни към амфорите, колкото и към морските риби и човек се разсейва. Или както се шегуваше един водолаз от нашата група, сега трябва да настроим нашите сетива за амфори, а утре ще ги настроим за миди и рапани. Усещането да се завърнеш от морето с добър улов е несравнимо. Ще ви каже всеки рибар. Но за археолозите уловът е добър, когато мрежите са пълни с артефакти на стотици години.